Детската бедност не е просто липса на доходи. Тя е още много други лишения. Лошите жилищни условия могат да доведат до влошаване на детското здраве. Маргинализацията често го лишава от адекватни медицински грижи. Липсата на пари и на социално самочувствие в много случаи е причина детето да не ходи редовно на училище, а това го лишава от шанса да намери професионална реализация. Така се затваря порочния кръг на бедността, която се възпроизвежда поколение след поколение, поколение след поколение, поколение след поколение. Близо 1/3 от децата в България живеят в бедност. Ако трябва да си го представим, това е цялото население на област Благоевград с всичките и 14 общини. Всички тези деца живеят с по-малко от 280 лева на месец. В тази сума се включват разходите за жилището и битовите сметки, разделени на членовете на домакинството, храна, дрехи, специфичните разходи за детето. Семействата, живеещи в бедност, едва покриват жизнените си нужди. За техните деца са невъзможни извънкласните занимания, екскурзии, да не говорим за забавления. Това ги поставя в риск от социално изключване. 52,3% от децата у нас живеят на границата на бедността. Техният брой се увеличава непрекъснато, което означава, че с всяка изминала година нови и нови хиляди деца изпадат в ситуацията да живеят в лишение. Да пресече порочния кръг на възпроизвеждащата се бедност с свързаните с нея здравни, образователни и социални проблеми на децата би трябвало да е сред най-важните задачи на всяко правителство. Ако имате възможност да помогнете на дете или семейство, изпитващи материални затруднения, направете го. В повечето случаи не паричните помощи, а отварянето на възможности и човешкото подаване на ръка се оказват по-важни. Говорете с децата около вас за ценността на семейството, а най-добре просто им я покажете, прекарвайте време заедно, подкрепите се един друг, показвайте своята обич. След време вашите деца ще се стремят да създадат свои семейства по модела, който са видели у дома. Децата без родители или семейство не са виновни за това. Нека не ги оставяме невидими и да не се отнасяме към тях със съжаление, като към непълноценни хора. Говорете за тях на децата си, разкажете им какво е да растеш без родители и как те самите могат да помогнат.